Не е фокусиран. Не, чак, дай пак, дай пак, че не се фокусира. Давай. They told me I was only burden bound. Now I walk the line on the higher ground. My pride in these clouds, while they keep running in circles. While they keep running in circles. While they keep running in момента е най-усилената част. Както виждате, потят се, бъхтят се. Тук един от операторите танцува леко. Давай, давай. Оп, там другия оператор. Атай. Да, о да. Да, какво ще кажете за тази програма? Да. Страхотно. Не, тук няма нищо по-събля. Не, момчета не струвате. Не, гледайте. Хабе, чао. Как сте днес? Упражняваме ли са? Баси бързото, човек! И ба, мамата! Давай! Бързо! Той е най-бързо! От Петри чизва най-големия бързак от там! Хайде! Чай сега, хвани ми ръката. Дръж ми ръката. Дръж ми ръката, Джак. Дръж ми ръката. Ти много хочеш да сполучливи кадри.